Рязко с едни кадри, които ще видите, и нужното предупреждение, че не са за малки деца или хора с разклатени нерви. Едно куче го гази кола абсолютно умишлено. От Ямбол са кадрите, които ще видите. В крайна сметка животното е живо, но е в много лошо състояние, след като е преминал този водач с автомобила си върху него. На същата улица, откъдето видяхме кадрите преди малко, се намира Цеца Алексова. Сега, за да ни разкажеш, кому е било нужно това да се извърши. Здравей! Здравейте, колеги! Намираме се на тази улица в ямболския квартал Каргона, на която преди два дни е било прегазено, видяхте от кадрите, по най-жестокия начин 10-годишното бездомно куче Габриело. Габриело наистина е едно от кучетата, които са без стопани, които са минали през общинския приют, били са обезпаразитени преди много време, сложени са имушни марки, но така или иначе кучетата живеят на улицата, но за тях се грижат хората, които живеят на тази улица. Тук е Силвия, която ни подаде сигнала за този инцидент. Силвия, ще ни кажете ли с какви наранявания открихте кучето Габриело, за което се грижите? Да, значи кучето, тъй като по принцип е осиновено вече от мен, но няма как да го приберем. Той е 10 годишно куче, което се гледа. Той е свикнал да живее и да спи на улицата. Ние го прибираме в къщата, отново излиза, намира си разни начини, купаят дупки и така нататък. Ние не можем 24/7 да бъдем покрай него. Кучето в този момент е било навън и наш съсед, който отдавна отправя заплахи към него, минава с него върху него с колата. Ние преди това всъщност намираме кучето, виждаме го, че от устата му цялата капе кръв, кръка му е счупен, в много тежко състояние. Кучето с наранявания по коремната кухина, има отлепване на непцето. И в началото, нали, не знаехме какво да правим, извикахме лекар, който да я прегледа. Човека вика, за мен това куче е блъснато от кола. И така решихме да прегледаме всъщност охранителните камери. Я на вашите камери, на вашия дом са запечатали това жестоко отношение към животното? Да, предния ден слагаме камерите и на следващата сутрин да, решихме да прегледаме камерите, защото заради кучето намерихме го неподвижно, да. Учуди ли ви това, което видяхте? Вие разпознавате в кадрите автомобилът на ваш съсед? Да, не ме учуди. Ние получавахме заплахи, да, от него, по принцип. Заплахи за какво? Че ще убие кучетата. Абсолютно. Не. Защо? Защо? С какво му пречиха? Казва Оливия. Не. Не знаем какво му пречиха. Те са толкова кротки, страхливи, по принцип. Силвия, вие казахте заплашила вие. Какви точно заплахи отправяше към вас и как си ги обяснявате? Главно е отправил заплахи към нея. Аз съм била свидетел. Че ще убия кучетата, че ще ги сложи на кол или какво беше. Ще ги сложи на кол пред тях и подобни неща отвратителни. Но ние никога не сме очаквали, че наистина ще направи такова нещо. Кучетата са изключително кротки. Те бяха две, аз ги установих и двете. Просто кучетата са 10 годишни, няма как да ги превъзпитам. Само да кажем, че ние преди нашия пряк ефир направихме опит да поканим господинът, към който са отправени обвиненията за това, че е прегазил животното. Никой не отвори в дома му малко преди ефира. От тук мина съпругата му. Тя беше категорично безмълвна, по никакъв начин не пожела да осъществи контакт. Владо, вие сте бил вероятно свидетел на тези заплахи въобще. Какво ще кажете за действията на този ваш съсед? Вие също се грижите за животните? Ами, ние ги гледаме, те с кучета от 10 години и те са лоши, добронамерени са. И ще кажа, че този човек постъпката му е просто жестока. Трябва да не продължава това нещо. Той днес е изгазил куче, утре му е изгазил човек. Вие подадохте вчера сигнал в прокуратурата? Да, точно така. Вчера, след като разбрахме вече всичко за какво става въпрос, отидох в полицията, говорих с тях, подадохме сигнал, заявление до прокуратурата и сега очакваме вече. Надявам се да има справедливост. Аз
просто не знам към кого да се обърна, тъй като нали, това е куче, не е човек. Знам, че по-малко внимание се обръща на тези неща. Надявам се да се обърне внимание на... Какво казва лекаря? Ще се възстанови ли животното? Ами, евентуално, ако няма вътрешни разкъсвания, ние няма как да знаем, защото няма как да изсъбива пойка. Тя е изгубила много кръв. Той каза, че е 10 годишна куче, изгубила много кръв. Няма как просто да е сложил пойка, за да, нали, да я преспи, да я прегледа и така нататък. Няма как да се случат, може да е фатално. Затова в момента лекуваме с инжекции, лекаря всеки ден идва. Всичко за ваша сметка? Абсолютно всичко е за наша сметка, да. Благодаря ви. Само да кажем, че животното се крие тук в една изоставена къща. Направихме опит да го покажем. За съжаление, животното наистина е изключително много стресирано. Мисля, че от тук насетне е всичко в ръцете на прокуратурата в Ямбол, която би трябвало да провери записите, да събере достатъчно доказателства. Но да кажем и да припомним, че закона предвижда за хора, които са причинили смърт или са увредили трайно гръбначно животно, затвор до 3 години и глоба от 1000 до 5000 лева. Цеца, благодарим ти. Имаше примери наскоро с такива присъди. Вече ефективни. Да. Очакваме реакция от прокуратурата в Ямбол и по този казус.